Здравейте и добре дошли отново в моя канал. Днешното видео, както виждате, няма да бъда сама. Тук сме с Али и Жаки и днес сме решили да ви представим една много вкусна, бърза и лесна рецепта за една шоколадова торта. Всеки трябва да може да си направи една такава торта вкъщи. Надявам се видеото да бъде много интересно и полезно. Тортата е изключително лесна. Не се пече. Най-важното, което е супер яко. Повечето продукти можете да ги намерите в хладилника си или в шкафовете вкъщи. Да запретваме ръкави. Сега ще ви покажем и продуктите. Тук имаме 2 пакета чайни бисквитки, пуречки, 2 вида шоколади, като единия си е този, който си го знаете, обикновен, а пък този е бял шоколад. Ще са ни нужни и бисквитки Орео за украсата и 150 грама масло. Изсипваме бисквитите в голяма купа. Понеже тортата ще бъде за повече хора, ползваме 2 пакета бисквити. В момента натрушаваме бисквитките на много малки парченца, като ние използваме дървене от чукче. Много е важно да сме начупили бисквитките, за да може да изглежда ето по този начин. Ето така изглежда завършената смес с бисквитите, след което ще добавим разтопеният шоколад с маслото. А сега ще разчупим и шоколада, тъй като, както преди малко чухте Жаки, трябва да го разтопим. Сега смесваме и двата шоколада. Ще разтопим шоколада на водна баня, защото вече сме готови. И след това ще прибавим и маслото. Вече сме разтопили шоколада, прибавили сме и маслото. Затова изглежда ето така, както повиждате, а не някакво по-воднисто. Сега ще изсипем шоколада при бисквитите и ще разбъркаме, за да получим нещо като блат. Сега може малко да ви изглежда буквално като сладоледно, всъщност мирише супер вкусно и е топло. Даже преди малко Али се пошегува, че изглежда и като слайм, но всъщност точно така трябва да изглежда. Много ще стане вкусно определено. Към вече размесената смес може да добавите и разтопена нутела. Ако искате да се получи още по-добра консистенция и също така за вкус. На мен ми е по-лесно да размесвам с ръце, но вие, ако не искате да се цапате, можете да го направите с супена лъжица. Сипваме сместа в купата и ще оставим в хладилника за около час да стегне, след което ще я украсяваме. Вече равномерно нанесената смес ще поставим и разтопена нутела, за да стане още по-вкусно. Като това вече е личен избор, може да не го правите, но просто по този начин ще бъде още по-шоколадово и вкусно. Слагаме и вече разтопената нутела. Ако си падате по повече шоколад, както ние, това е страхотна идея. И вече като е напълно готово, като разнесем нутелата, ще оставим в хладилника, за да стегне. И горе-долу това ще отнеме около 1 час. 1 hour later. Когато извадихме тортата от хладилника, вече е стегнала и изглежда ето по този начин. И сега ще я украсим с всякакви бисквитки, пурички и всякакви шоколадови изделия. Да. Тук разтопихме малко шоколад, и с който ще залепваме пуричките по тортата отстрани. В момента виждате тортата в цялата й хубост. Следващото нещо е украста с бисквитки Орео. Решихме дизайна на тортата да е малко по-различен, като вие може да се измислите нещо по-оригинално, с желирани бомбони, с сметана и с каквото на вас ви хрумне. Ще сложим по средата бисквитка Орео, като тук ще натрушим няколко и просто ще ги сложим отстрани, така ще се получи наистина една много ефектна и интересна тортичка. Сега ще сложим от ето тези пръчици, за да стане наистина възможно най-ефирно. И вече
вече сме напълно готови. Тортата наистина стана супер вкусна. Това може би е една от най-шоколадовите торти, която сте виждали. И е супер голямо предизвикателство и изкушение. На мен страшно много ми харесва. Стана супер ефектна. Надявам се тортата ви е харесала супер много. Ние като цяло много се забавлявахме докато я правихме. Беше изключително забавно и ви предизвиквам и вас, вие да направите същото. Викнете най-добрите си приятелки и направете тази торта. И не забравяйте, ако я направите, да качите снимка в Instagram и да ме тагнете, за да мога да я харесам. И не забравяйте да харесате това видео и да се абонирате за канала на Гери. И така.